Кубинката блести, но не от чистота, от напрежение. Вижда се отражението на плаца в неправилния овал на кожата, редици, пагони, хора, които гледат. Ръката на младия войник трепери толкова силно, че лакътят на панталона му се набръчква. Калоян Петров стои до бариерата за посетители. Очите му следват всяка фигура, която влиза през портала. Всеки шум от приближаваща крачка кара сърцето му да скача. Той е тук, за да посрещне майка си, но страхът е по-силен от радостта. Страхът да не бъде изложен, страхът тя да види слабостта му. Плацът е като жив организъм, дишането му е отрядното присъствие. Низ от отмерени стъпки, шепот на пагони и метален кънтеж от инструмента на далечни изпълнения. Слънцето разтила своята тежка жега. Прахта витае ниско и прави въздуха плътен. Малки златни частици, които се залепват по кожата. Калоян свива ръце пред гърдите си, опитвайки да прикрие как портфелът му се плъзга в джоба, защото това чувство на неувереност е видимо за всеки, който наблюдава. Мисълта му се връща към малки неща, спомени като мънички панти, които свързват две съдби. Майчиното присъствие в спалнята му като дете, звънът на вратата късно през нощта, когато тя изчезва в омрачени униформи. Кратките съобщения в телефона, подписани с мама, които започват и свършват с «Виж ти» и един емоджи. Той расте с идеята, че нея няма, но всъщност я е имал всеки път, когато е плачел през нощта. Липсата й е била начинът и да обича. На плаца обаче тя ще бъде просто една жена в средата на чужди погледи. И за Калоян това е немислимо. Когато я видя, всичко спира. И това не е преувеличение. Тя се появява на прага на портала, хлътнала леко назад, измислена от светлината така, сякаш самият въздух я подрежда. Елена Влахова върви бавно, държейки в ръка една малка кожена чанта. Пълтото й е елегантно, но не крещящо, и под него проблясват знак и рангове, които очите на подготовения виждат моментално. Няма нужда да крие, но и не се надува. Нейната сила не се крие във външността. Тя е в начина, по който хората неволно отстъпват пред нея. Калоян усеща как лицето му се изпълва с топлина и студ едновременно. Той иска да тича, да хвърли ръце около врата й, да я задържи близо. Но паметта на присъствието й, на тази, която трябваше да бъде далеч, е оформена от дисциплина и дистанция. Погледът й среща неговия за миг. В този миг има нещо топло, но и нещо неразбрано, дълбоко скрито. Тя се усмихва и той разчита усмивката й като одобрение, както някога, когато е бил дете. Но не всичко е простимо с една усмивка. Сред зрителите има и други роднини, и чужди лица. Има и подполковник Георги Стоев със своята вечна сянка. Той стои до колоната и наблюдава с очи, които трудно се предават на човешки израз. Устните му се стягат в тънка линия като шнур. Стоев е човек, който вярва, че реда и послушанието са всичко, че властта е средство да се владее, а не да се служи. Неговият нрав е староучилищен, едновремешен тип, за когото публичната проверка на слабостта е начин да постави всеки на мястото му. Той не обича демонстрациите на лично привързване. Когато забелязва Елена, нещо в него кибри. Не чиста завист, а по-скоро непоносимост към това, което не може да контролира. Погледът му минава по дрехите и с бърза, оценяваща жест, преценяващ дали тя спазва ритуала. В последващите минути неговият глас започва да се подготвя. Може да бъде тихо насмешлив или студено обвинителен. Ще бъде като порой, който се спуска върху водна повърхност. Госпожа Влахова, казва той пред микрофон, когато говорителят обявява реда за посетители, и думите му са прости като изстрел. Тонът му не кани, а подчертава официалността. Добре дошла. Но в тона има лека острата нотка на преднамерена обида. Той продължава и добавя нещо, което на пръв поглед звучи безобидно. Не сме обикновена градина за разговори тук. Смехът му е сух. Елена отговаря с наклонна глава, излъчвайки спокойствие, което може да бъде прието като студ от някой. Тя пристъпва напред, ръката й е неизменна в чантата, но лицето й не показва нищо от бурята, която се заформя. Калоян усеща как кръвта му се сгъстява. Знае, че Стоев не спира само на думи. В тези институционални пространства подигравката лесно се превръща в публична сцена. Първото настояване на Стоев е словесно. Той прави дребни забележки за външния вид на Елена. Тихи, но наситени с присмех. Може би това е ден за цивилни, нали?
казва той, сякаш обичайният ред може да приеме нейното присъствие само ако се вписва в предварително зададените рамки. Елена отвръща с едно изчакващо движение, бавно и ясно, без демонстрация. Аз съм майка, казва гласът ти, без да намеква за ранга си. Това е проста декларация, но тя носи в себе си цял свят, възмездието на обикновена човешка връзка срещу формалния апарат на властта. Калоян се гордее, дълбоко, но едновременно с това се смущава. Той знае, че майката му пази дистанция по избор, че върши работата си с фанатична предаденост и че нейното мълчание е част от играта. Но тук, на плаца, пред очите на другите мъже, това далеч не е без значение. За Калоян е като да гледаш стара снимка, която изведнъж се реинтерпретира в провал, и той е неудобен свидетел. Реакциите около тях са микс. Някои крият поглед, други шушукат, трети наблюдават с любопитство. Сред множеството има и роднини, които идват не само да поздравят, но и да се покажат. За тях майчините срещи са социален елемент, а за Калоян това е кръстопът. Публиката, нито враждебна, нито съпричастна, е просто една стена, зад която човешките съдби получават сцена. Но Стоев не се задоволява само с думи. Той търси действие. Този първи сблъсък е нещо като запалване на малка искра. С лека ирония в гласа си, той прекарва пръст по къса забележка, намек, че сина й е тук, не заради собствените си заслуги, а заради връзки. Елена вижда как лицето й остава без промяна. Тя поема въздух, но не за да крещи. Поема го, за да подреди доми, които да защитат и да не раздухат огън. Той е мой син, казва тя тихо. Това не е молба. Това е факт, опората, която не се нуждае от разрешение. Но Стоев вече започва да грапават леш на своето нещо. Нужно е да се покаже пред другите, да покаже, че никой не е над реда. Той продължава с усърдие. Може би ще е добре да се държим, както изисква дисциплината. И добавя загатнати обвинения. Иначе рискуваме да загубим уважението на тези, които носят униформите по призвание. Вмиг пандемията от присмех започва да расте. Няколко подсмеха, после защитни шепоти, после тихи напомнения. Калоян чувства как лицето му се гори. Сякаш целият свят го вижда през едно малко прозореца. Той е в ситуацията на дете. И той не иска да бъде това дете пред всички. Опитва да се дръпне, да направи крачка назад, но тялото му не подчинява. Той е част от по-голяма система и за момента е изгубил контрол над нещата, които го заобикалят. Елена не потъва в гнева или в обида. Нейният отговор е мек и точно изпълнен. Тя защитава сина си, но не с крясък, а с достоинство, което се усеща като стена. Първо обяснява, после напомня. Не за себе си, а за принципа. Той няма нужда от вашата закрила. Той има свой ред да пази и да изпълнява задължения, казва тя. В думите й няма показност. Има ясна граница. Защитава човека. Не защото неговият ген е аз, а защото човешкото достоинство е неприкосновенно. Това обаче не спира Стоев. Когато забелязва как хората се обръщат, как някои започват да се отдръпват, той предприема следващия ход. Нещо, което ще направи унижението видимо за всички. Неговата ръка се протяга към масата с пластмасови чаши и го изпълва с намерение да демонстрира превишаване на власт. Звукът от пластмасовата чаша в ръката му е дрънчащ, незначителен, но с силата на символ. Той я хваща, опира устните си и започва да говори с насмешка към майката. Тук не се приемат особени привилегии. Всеки, който е част от системата, знае къде е своето място. Калоян вижда как чашата се приближава. Животът му се забавя като стар филм. Всяка капка на течността от чашата се бои на повърхността, готова да падне. Той иска да извика, да спре това, да се приближи и да каже: «Не, тя е майка ми». Но думите заседват в гърлото му, защото в този контекст ще звучат слабо и ще бъдат погълнати от ритъма на плаца. Някой зад него шепти: «Не се намесвай». Този съвет е като студ, който спира поривите. Когато чашата се накланя, всичко около тях се потапя в едно кратко, болезнено мълчание. Капките прелеят. Първата капка отскача и удря платното на пълтото на Елена, оставяйки тъмно петно. После втора и трета. Бавно, почти театрално. Мириса на горещо кафе залива въздуха и някои от наблюдателите прикриват носите си от нещо, което вече не е само напитка, а жест. Петната се разпространяват като карта върху тъканата. Тъмни точици,
които рисуват пейзаж на унижение. Елена е мокра, но не изглежда като жертва. Тя изглежда като човек, който знае цената на това да стои изправен в буря. В момента, в който течността се разлива по пълтото й, в нея се ражда една тишина, която няма нищо общо с шок. Тя е събран гняв, контролирана решимост. Нейните очи се срещат с тези на Калоян. В тях няма прошка за обида, но има нещо друго. Тихо предупреждение, че това няма да остане така. Публиката мигновенно реагира. Шум от възмущение, викове на неодобрение, тихи стъпки, които се раздалечават. Някои гледат с отврат, други с любопитство. Има и такива, които просто искат да запазят дистанция. Стоев застава неподвижно, сякаш го няма. Той очаква аплодисмент за своя акт, очаква институционална утвърждаваща реакция, но вместо това вижда как лицата започват да се променят. В гласа на хората, които преди миг са го слушали, се появява нещо непознато – отдръпване. Калоян усеща как целият свят се свива в едно поле около майка му. В него бушува странна амбивалентност, желанието да се нахвърли върху Стоев и да го накаже, и съвременно срамът от това да бъде видян като онзи, който позволява сцената. Той събира шумно дъх и почти се подготвя да скочи, но ръката на един от старите войници го спира леко върху раменете, жест, който е повече молба за търпение, отколкото прилагане на военна дисциплина. В този момент той осъзнава, че гневът може да направи повече вреда, отколкото спечелената битка. Елена остава права, мокра, но все още стройна. Тя не показва слабост, не пада на колене от унижение, нито изключва чувството на себе обида. Вместо това прави още един ход, който е почти неинвазивен, но с голяма сила. Тя прибира чантата си и с движение, което е равно и без вина, поставя ръка върху рамото на Калоян, не за да го спаси в очите на тълпата, а за да напомни, че те са едно семейство. Контактът е кратък, но достатъчен. В този допир има обич, но и кодекс. Мълчина забелязват телефона в ръката й. Тя няма голям телефон, липсва блясъкът на модерните устройства, но притежава нещо по-старо, по-здраво. Той стои в кожен кълъв, носещ тежеста на много разговори. Като че ли това е връзката й със света, който стои над днешната стена. В този момент, когато кълъфът се подава от ръката й, всеки на плаца усеща, че това може да бъде ключов момент, дали тя ще позволи на това унижение да мине или ще го превърне в официална жалба. Но преди да може да направи следващата крачка, разговора й прекъсва нещо друго. Не е званието, не е викът на някой от началниците, а тих, издълбан шум от публиката, напомнящ, че човешкото око винаги търси справедливост. Няколко човека приближават, някои с облекнати лица, други с вдигнати ръце, искрено възмутени. Виковете се смесват. Това не е правилно. Какво прави? Това е майка му. Сред тях има и 2-3 фигури, които не се поддават на емоцията и които тайно се обръщат в взаимен кодекс, военният морал в противовес на личната злоупотреба. Стоев остава неподвижен, но в устата му се появява тон, който е по-скоро заповед към група от негови поддръжници – да затихнат. Този момент е крехък. Всичко може да се обърне към пълно сблъскване или да остане в границите на думи. Калоян гледа майка си. В очите й вече има решение, но и възможност да не го използва. Тя знае последиците, публичното разкриване, което може да преобърне съдби. Тя знае, че ако използва силата си, ще внесе ред в хаоса, но може би ще предизвика ново разделение. Тук на плаца времето се сгъстява като под пружина. Хората зад бариерата чакат да видят реакцията й. Някои гадаят за ранга й, други шепнат за таен мандат, за по-горе в иерархията. Калоян усеща как раменете му се напрягат. Той чака решението на майка си не толкова като син, но като част от система, която в момента се представя пред очите на всички. Вътрешният му монолог е само нежен въпрос. Ще позволи ли тя на света да го вижда оскърбен или ще извика тази, която може да възстанови реда? Елена затваря очи за миг, не в знак на слабост, а като стъпка, която събира мисълта, подредда словата и отстранява излишната емоция. Когато ги отваря, очите й са студени и ясни. Ръката й бавно се плъзга по чантата, взема телефона и поставя пръст върху екрана. Калоян усеща как пулсът му ускорява. Всяко движение има тежест. Тя мълчи. В този момент разбират, това е акт не на агресия, а на действие, но които може да предизвика последващи последствия, далеч по-големи от един плац. Мигът преди да натисне е най-дългият. Всичко около тях се снишава в очакване. Морето от лица, шумът на движение, дори отдалеченото кряскане на връбчетата, които винаги намират пукнатините на военните тухли. Някой зад тях подсвирква, друг се помръщва. Калоян усеща как се натрупва притеснение и надежда, странна смес, която прави въздуха гъст. Тя не бърза. Нейният жест не е демонстративен, но има сила. Тя поставя телефона близо до ухото си, но не говори още. В очите й е решимост, понеже истинското командване, така както го разбира, не е да унижаваш, а да пребориш несправедливостта. Той не знае каква ще бъде следващата дума, но усеща, че ще промени всичко.
а на рамките на въздуха, непосредствено след звука на падащата капка кафе и преди първия глас от върха, се отваря една малка, но значима празнина, пространство, където бъдещето трепери. Калоян гледа майка си. Устните й са стиснати, върху пълтото има тъмни петна. Стоев остава стиснат в своята позиция. Очакваш подкрепление, но не я получава. Публиката шепти, а този шепот става като напомняне, че едно действие може да възроди съвестта на цял един ореол от хора. Така се затваря един цикъл на напрежение, не с развръзка, а с подготовка. В следващия момент, който не е далеч, ще трябва да бъде направен избор, който да затвърди или да разруши достойнството. Калоян държи дъха си и очаква. Елена отговаря на шепота на телефона. Спокойно произнася името на човек, когото мнозина тук познават, и в гласа й има нещо, което не е само власт. В него има обещание за справедливост. Но дали светът ще позволи това обещание да се изпълни, остава въпрос, който пулсира в тишината. Ако искате да видите как ще се развие това, останете с нас. Тя промълвява името тихо, без излишни подробности, и гласът й пада като камък в застоялия въздух. На другия край на линията изплува кратка пауза, после няколко бързи уточнения. Имена, места, кратък обмен, който не допуска емоция. Калоян чува едва ритъма на нейния глас и във всяка сричка разпознава същата решимост, която го е карала да вярва в нея, дори когато тя не е била тук. Той вижда как нейните пръсти затягат телефона, вижда начина, по който ъгъла на устните й се стяга в решителен вертикал, не ярост, а готовност. Когато тя прибира устройството, небето сякаш внезапно променя тон. Птичи песен е удавена от далечен, тежък звук, който идва от въздуха. Шум на двигател, на нещо по-голямо, което наближава. Прахта витае по-силно, хората поглеждат нагоре. Минути късно един низ от хеликоптери очертава хоризонта, пришпорва своята жироскопична музика и се спуска към плаца. Земята затреперва под краката им, флаговете се гънат. На бариерата се ширва смес от удивление и страх. Това е знак, че тук нещо голямо ще се случи. Първи слиза полковник Димитров, изпънат с лице, което носи тежестта на поста. Той приближава с бързи, уверени стъпки, държи протокол в ръка, но очите му бързо преминават към мястото с кафето и към фигурата на Стоев. След него се появява адмирал Васил Андреев. Висок, строг, свит на човек, който е свикнал да взима решения, чието последствия отекват далеч извън този плац. Разменят се няколко бързи фрази, които Калоян не чува в детайли, но усеща, че тона е официален и безкомпромисен. Стоев е неподвижен. Допреди миг той е имал властта да разпорежда, да наказва чрез показни жестове. Сега стои съзнателно изложен пред по-висша инстанция. В лицето му преминава неопределим размисъл, осъзнаване, че едно действие може да промени неговата кариера. Неговите поддръжници от тълпата се отдръкват, някои от тях шепнат, други се опитват да запазят стария ритъм, но атмосферата е различна. Вече не е безусловно подчинение. Адмирал Андреев пристъпва напред, поздравява с военен поздрав, но не обръща внимание на пагони и церемонии. Очите му търсят яснота. Той накланя глава към Елена, разглежда петната по пълтото й, преценява сцената с бърз професионален поглед, след което се обръща към Стоев с глас, който не допуска звучене на укор. Господин подполковник, бих искал да чуя вашата версия на случило се. Стоев откланя поглед за миг, сякаш търси подкрепа в тълпата, но лицето му е обезпокоено. Знае, че времето е срещу него. Той произнася нещо дръзко и тромово, опитвайки се да оправдае, за реда, за дисциплината, за това, че няма място за привилегии. Но думите му звучат кухо, нямат тежест пред факта, че публичен акт на унижение е засечен с очевидна несправедливост. Елена се изправя. Тя не се оправдава, не се защитава с хвалби за звания. Тя говори кратко и ясно. Майчинството не е привилегия. Достоинството не се подписва с пътувни. Тези думи не са призив за наказание. Те са констатация. Факт, който не може да се отрече. И когато адмиралът я призовава да се представи официално, тя просто изважда документите си. Държи ги се спокойна ръка и произнася. Елена Влахова, армейски генерал. Тишината, която следва, е като падане на завеса. Някои остават замаяни, други не могат да повярват на ушите си. За Калоян този момент е като изблик на слънчева светлина през сив облак. Неговата майка, фигура, която през целия му живот е била повече призрак на сила, отколкото видима защитница, изведнъж носи име и чин, които отекват. Той вижда как някои от хората в тълпата обменят погледи и в очите им проличава нова оценка. Не заради пагони, а заради факта, че тя не е позволила да бъде духната като покривка от вятъра.
Адмиралът приближава и поздравява. Вече не като граждански хора, а като военни. Той се обръща към Стоев с твърд тон. Този вид поведение влияе на авторитета на цялото командване. Ще бъдат проведени дисциплинарни мерки. Парадигмата ни трябва да бъде служба, не унижение. Полковник Димитров, който е пряк началник на Стоев, третира ситуацията с видим товар. Там има и лична, и институционална отговорност. Той се обърква за миг, преценява следващите си думи и накрая казва силено, почти болезнено. Поемам отговорност за това, което се случи в Мар батальон. Ще бъдат предприяти стъпки. Подполковник Стоев, следвайте ме. Стоев е посочен с ръка, която е повече знак на дисциплина, отколкото на бруталност. Двама военни служители пристъпват напред и го повеждат към административните помещения. Не го хващат грубо, но движението е достатъчно показно. Публиката е разделена. Някои от тях негодуват, други успяват да скрият задоволството. Калоян стои като застинал, но в очите му кипи гордост, която е по-сложна от радост. Това е гордост, която има солен вкус, защото е родена от болка. В следващите часове плаца е като сцена, от която са изчезнали някои маски. Хеликоптерите са отлетели, но тяхното ехо остава. Върху хората витае усещането, че нещо се е променило. Много споделяния, много шепоти, много шити на нови смисли. Когато е събрано извън официалния шум, генерал Влахова застава пред събранието от войници, роднини и началници и говори. Тонът й е спокоен, гласа й не търси възхвала. Командването не е притежание, казва тя. То е задължение да защитиш човека, който е поставен в твоя грижа. Нейните думи се носят като правило, което не се преговаря. Тя не говори срещу институцията. Напротив, тя говори като човек, който е посветил живота си на нея. Но очевидността на нейния призив е удрила като чук. Истинското лидерство е да служиш, а не да наказваш заради лични предубеждения. Полковник Димитров заема думата след нея и прави нещо, което сякаш иска да приеме грешката публично. Ние всеки ден работим с хора. И когато един от нашите позволява лични предразсъдъци да замъглят преценката, институцията ни страда. По принцип не е задача на един полковник да сваля пагони, но е моя задача да осигуря, че тези, които злоупотребяват с власт, ще бъдат отчетени пред принципа на честта и служенето. Калоян следи всичко това като някой, който за пръв път вижда сцената от вътрешната част, а не през тясна решетка. Той усеща, че сърцето му бие с по-широк ритъм. Публиката започва да дава знак на подкрепа, не театрално, не заради пагони, а защото вижда как малко човешко достоинство е възстановено на мястото си. Някои войници споделят погледи с него, които сякаш обещават, че ще има промяна. Идеи, които ще изискват време и постоянство, но поне началото е поставено. След официалната част, когато тълпата бавно се разотива, има един момент, който остава само за Калоян и Елена. Те се оттеглят под сянката на един стар дъб, малко встрани от плаца, далеч от камерите на любопитните очи. Навън деликатната топлина на деня се смесва с прохладата на дървото и в този кратък остров на тишина майката най-после говори като жена, а не като генерал. Тя сяда до него, сваля пълтото, петната от кафето остават като тих белег, но не ги оплаква. Ръцете й са все така уверени, но не са лишени от умора. Калоян я наблюдава, очите му се срещат с нейните и в тях има нещо неопределено. Смес от съжаление, възхищение и изискване за победа. Знаех, че ще бъде трудно, казва тя. Гласът ти е мек, но не назеващ. Знаех, когато оставих теб в ръцете на дисциплината и на реда, че цената може да бъде висока. Но да защитиш човека, когото обичаш, не е слабост. Това е смелост. Калоян усеща как някои стари рани започват да лекуват, но и осъзнава, че не всичко може да бъде поправено в един ден. Той говори с треперещ тон, който крие своя сила. Мамо, защо винаги ме напускаше? Защо? Елена мърмори като за себе си. Защото войната изисква от нас да направим избор. Понякога изборът да бъдеш далеч означава да защитиш повече хора. Но това не оправдава, че някога си се чувствал сам. Те не претърсват миналото в детайли. Вместо това обвиват момента с някаква друга чистота. Не е извинение, не е оправдание. Просто среща на двама души, които разбират, че дълбоко обвързаните роли могат да предизвикат рани, които се лекуват бавно. Елена поставя ръка на лицето му, поглажда го, като че ли не е значимо дали е на публична сцена или в кухнята у дома. Майчинската грижа е една и съща. В следващите дни случаят се разглежда формално. В батальона се провеждат срещи, прегледи и разговори. Подполковник Стоев е временно отстранен от командване, започва дисциплинарна проверка. Полковник Димитров издава заповеди за обучение, които акцентират върху етичен кодекс и способността да се различава личното от професионалното.
Това не е пълна промяна в системата, далеч от нея, но е началото на един процес, в който институцията показва, че може да реагира. Интересът на медии и вътрешни наблюдатели също се засилва, но Елена, както винаги, държи дистанция от шум. Тя дава няколко кратки интервюта, в които говори за стойността на човешкото, за отговорността на ръководството и за нуждата от култура, която защитава достоинството. Нейната риторика не е бляскава, но носи тежест, защото идва от човек, който е живял в рамките на институцията и я е облагородил с примера си. За Калоян животът не се връща незабавно към предишното равновесие, но нещо в него се променя. Той започва да гледа на майка си с по-малко обвинение и с повече любопитство. В нощите, когато разговорите се завъртат около обичайните теми, те намират начин да бъдат заедно. Не на големи официални събития, а на малки моменти. Кратко кафе, разходка покрай казармения двор, споделяне на обикновени новини. Тези парченца от времето са по-важни за възстановяването, отколкото всяка публична декларация. С времето се появяват и по-дълбоки промени в средата. Някои войници, които са били свидетели на случилото се, започват да говорят за нуждата от човешка етика във всички аспекти на служенето. В разговори след дежурства те обсъждат начини как да превърнат културата от показност в подкрепа. Това е бавен процес, а битките за сърца и съвести не се печелят с едно решение. Но плацът вече има пример. Лице, което не е поискало да бъде герой, а само да покаже, че защитата е и част от командването. Подполковник Стоев остава предмет на процедура – разследване, показване на доказателства, слушане на свидетели. Той не е унижен само от публичното отражение, но и от факта, че хората, които довчера са го следвали, сега предявяват различни стандарти към него. В преговорите за неговото бъдеще някои настояват за строго наказание, други за по-умерен подход. Полковник Димитров, който първо призна, че поема отговорност, сега е в позицията да балансира между личната вина и нуждите на батальона. Калоян следи процеса с чувството, че справедливостта не е прост акт на отмъщение. Той иска Стоев да бъде отчетен, но изпитва и известно съжаление за човека, който явно е бил възпитан в друга парадигма, която е поддържала суровостта като мярка за дисциплина. Подобни хора не са рядкост, но света, в който живеят, вече не ги толерира безплатно. Сякаш целият случай служи като огледало, което показва, че правила, които раждат огорчение и подигравка, са остарели. Една вечер, месец след инцидента, Калоян и майка му се озовават в малък, прост ресторант, близо до казармения град. Каванът е нисък, лампите са меки и въпреки, че шумът от други гласове предлага фон, те успяват да намерят място за тих разговор. Елена поръчва 2 супи. Човекът, който ги обслужва, гледа към нея с известно уважение, не заради нейния чин, а защото в очите му тя е била тази, която защитава човек. Калоян гледа супата в купата си и мисли за цялата верига от събития. Той си спомня срамуването, после видеото на излежалото се унижение и как след това светкавично е дошъл адмиралът и е сложил всичко в рамка. Но в тази рамка има и човещина. Онова нещо, което не се може да бъде командвано, но което трябва да бъде разпознато. Милост, смелост, уважение. Той обръща глава към майка си и слуша. Понякога съм те лишавала от неща, които другите деца получават, казва тя, но не съм ти взимала уважение. И никога няма да позволя на някой да ти отнеме достоинството. Тя говори без помпозност, с честен, оголен тон. Нейните думи не са лековерни обещания. Те са акт на обещание, взето от опит. Този момент е важен не защото решава институционалните въпроси, а защото затваря една малка порта в сърцето им. Те разговарят за бъдещето, за това какво означава да служиш, как да бъдеш добър водач, как да се отношение към подчинените като към хора. Тези разговори, макар и частни, имат своя отзвук. Те образуват семена на ново възпитание, което може един ден да израсте в по-добра институция. В по-широк план, армията започва бавно да пренастрайва някои от своите практики. Тренингите по лидерство добавят модули за емоционална интелигентност, психологически услуги стават по-видими и по-достъпни. Тези промени не са революционни, но са реални. И това е важно, защото истинската трансформация започва с малки решения в ежедневието, с разговори около масата, с даване на право да бъдеш видян не само като част от редица, а като човек с уязвимост. Подполковник Стоев получава наказание, което включва преместване от командване и допълнителна професионална оценка и препоръки. Това не е публичен позор, но е вид наказание, което отразява, че действията имат последици. Някои го смятат за справедливо, други за прекалено меко.
Истината е, че крайното решение не променя всички рани, но дава знак. Институцията реагира. За Калоян изходът е сложен. Той не изпитва прост триумф. Има по-скоро усещане за тежест и надежда. Той знае, че най-важното е, че майка му е застанала за него, че обществото е било принудено да признае грешката. Но той също знае, че истинската победа ще бъде, когато такива сцени престанат да се повтарят, когато не е нужна генералска заповед, за да спре нечовешко отношение. В годините след това плаца остава място на паметта. Някои от участниците се променят, други не. Но има следа, която не може да бъде изтрита. Фактът, че една жена, майка и генерал едновременно, е показала, че достоинството на човека е неприкосновенно и че командирът, който не спасява това достоинство, губи своята основна легитимност. Последната сцена, която остава в ума на Калоян, е проста и човешка. Една вечер те седят на стар диван в малкия апартамент, краката им отпуснати, телевизорът присветва приглушава. На масичката пред тях има чаша чай и 2 филийки. Нищо грандиозно, нищо официално. Тя го гледа, усмихва се и казва: понякога хора ме виждат само като генерал, но ти знаеш кой съм. Ти си моят дом. Той поставя глава на рамото й и за първи път отдавна не се чувства като дете, изоставено от задълженията й, а като човек, който има място. Този момент не променя институции, но променя тях двамата, и това според майка му е началото на всяка по-голяма промяна. Защото истината, когато излезе, изчиства праха на недоразуменията и човек може да бъде третиран като никой или като човек. Тя избира второто. Майката беше третирана като никоя, докато истината не излезе. Ако тази история ви докосна и вярвате, че уважението трябва да е основа на всяко командване, споделете я и оставете коментар. Нека повече гласове поискат достоинство за всеки.